За мен 2015 година ще бъде година на изпълнените обещания и на приключване на големите проекти на Монтана. Водният цикъл, най-важният изключителен проект за град Монтана и за всички хора, които живеят и които ще продължат да живеят следващите поне 60 години, имайки предвид параметрите на този проект. Другия огромен проект, който също трябва да приключи в рамките на тази година, зелена и достъпна градска среда, Слънчевата градина, площата Леко Константинов, пред приключване е парка Свети Дух и самия канал Парта, 3-километровата отсечка на Парта до край. Предстои да приключи проекта за спортния комплекс Огоста, който е изключително важен също за нас. Предстои да приключи общото оформяне на храма Свети Дух за 421 000 лева, който също е в рамките на този бюджет. С една дума, това е проект на големи инфраструктурни проекти. Този мандат, приключването на мандата 2011 и 2015 съвпада с приключването на разплащанията за периода 2007-2013 плюс 2015 година, което от една страна е и добре, но от друга страна ни задължава да приключим всички проекти до есента на тази 2015 година. Мисля, че получих подкрепата от съветниците за многобройните действия, които трябва да предприемем сега, дълговите инструменти, които трябва да поемем, най-вече мостово и собствено участие по водния цикъл за 10 години напред. Хората са наясно с тези неща. Ние не правим изключение от другите големи областни центрове на България. За мен това ще бъде бюджет на изпълнени обещания, на реализирани проекти и на променена градска среда. Изключително, изключително важна за всички хора в община Монтана. Тези над 30 проекта трябва да приключат до края на тази година. Това от другата страна е най-голямото предизвикателство пред общината, пред общинския съвет, пред всички за приключване на този проект.